Хора, аз съм Ники. Само да ви кажа, това няма да е пак видео, но само да ви кажа, вижте, чакайте, ей, тук на колко малко съм, да спечеля 25 взема. Утре, точно утре, ще отворя едно суши и ще отключа 25 взема. После до 100 сушита да взема един скин на... Забравих му името на този герой. И после на 150 да вземам или герой някой, или 1000 такива. Не знам как се казват. И накрая Hypercharge скина на Кенджи. Така се казва. И това ще е много кратко.